Сигурно сега обаче към една много любопитна според нашия екип дискусия и тема става дума за размразения дебат за съдбата на паметника на Съветската армия. Не само защото през седмицата отбелязахме една година от изрисуването му и разбира се измиването му, а и защото продължават акциите на инициативния комитет, който предлага демонтиране на паметника. Двама представители, първо разбира се дамата Светлана Шаренкова, тя е издател на вестник Земя и председателя на България-Русия, това е форума България-Русия. Здравейте, госпожо Здравейте. Шаренкова, добре дошли. Иво Инджев, журналиста Иво Инджев, познавате добре. Той седи, като името му седи като част от този инициативен и обществен съвет. Точно за демонтиране така, на паметника. Има разлика. Станахте, да. Обществения комитета съвет. Комитета и съвета. В обществения съвет има много известни български личности, които ни подкрепят с физиономията си, с... Станахте много активни напоследък, господин Инджев. Има ли причина? Защо? Не е напоследък, това е вече втора година. А друг е въпросът, доколко това се чува и се вижда в обществото. А за да не се вижда, някой потъмно, най-редовно взима мерки, да не се вижда как е положено българското знаме трикольора на надписа, за който ние твърдим, че е позорен за България, с благодарност за освобождаването на България, спрямо една армия, която всъщност 3 години окупира България. И което няма нищо общо с какъвто и да бил подобен паметник някъде другаде в Европа, където са се водили, където и да било битки, където са дадени много жертви. България в това отношение е тотално различна. И аз ще говоря за това повече, надявам се, ще имаме време в... Защото, за голямо съжаление, много голяма част от българите просто не си знаят историята. Както не аз знае, впрочем, и министър-председателя Бойко Борисов държа реч на голям международен форум в София на 8 юни, в който пожела да даде като пример за лоша политика в миналото на Балканите, как България е обявила война на Съветския съюз, което никога не се е случвало. Съветски съюз обявява война на България, да, на 5 септември, след като България през цялата война, бидейки сателит на Германия, запазва дипломатическите си отношения с тази страна. И министър-председателя дори не знае това. Представете си какво е нивото на информираност на останалата част от българите или поне на много голяма част от тях. Ето кадри от това, за което вие говорите. Опаковането и знамената, с които опаковахте паметника, казвате някой ги сваля. Кой ги сваля? Госпожа Шаренкова отговаря за измиването, не за свалянето на знамената. Аз не отговарям за измиването. Паметниците са за това, за да има памет, за да се помни историята. Тук съм съгласна с господин Инчев. Въпросът е в прочита на тази история. За мен това не е събитие. Вие казвате една година от изрисуването на паметника. Паметници са построени във всички големи европейски страни, държави в 50-те години, като знак на благодарност към за ролята на съветския войник, на съветската армия за освобождението на Европа и на света от фашизма. Искам да кажа и нещо друго. Утре в Израел, на брега на Средиземно море, се издига един огромен мемориал, ще бъде открит от президента Путин, от президента на Израел, цялото правителство, като благодарност отново, така че да се помни за тази победа и за тези жертви, които са дадени. Мога ли да взема повод от това? Защото в Израел, в град Ашдод, се издига паметник на убитите от съветски подморничари над 700 мирни граждани, потопени с българския кораб Струма, за което 99,9% от българските граждани не знаят и до ден днешен. Това е спорен въпрос. Масово, нищо подобно. Историята не си е казала. Публикувал съм в тази книга подробности на немски професори, на български изследователи. Абсолютно доказано. Този кораб е потопен от съветска подводница. И заради това, че тази съветска подводница после е потопена от германска подводница, руското правителство имаше претенция да построи в Шабла паметник на същите тези подводничари. Българското външно министерство, публикувал съм тук, което също никой не цитира, тихомълком отказва, защото разбира руското посолство, че ще стане скандал, ако тръгне дискусия, дали трябва да има паметник на тези подводничари. Над 700 загинали цивилни, прекарвани за Йерусалим, предимно евреи от Румъния на български кораб. И тогава, след като на руския посланник Исаков му отказват в българското външно министерство да дигне такъв паметник в Шабла, те заобикалят централната власт, отиват в Созопол с местния кмет Панайот Рези, там си построяват паметника на тези подводничари. В Созопол този паметник много отдавна е построен. Не е много отдавна. Той е построен след интервенцията специалната на посланик Исаков. Вярно е. Години, на подводничарите паметника. Говоря специално, но не е, въобще не е вярно. Десетилетия на Камчия паметника. Говоря за Созопол. Не, аз говоря за Камчия, не ви е вярна информацията. Така че в Израел има паметник в Ашдод на въпросните жертви, а в България това дори не се знае. Както впрочем в България няма нито един паметник
който да почита българските антифашисти, воювали на последния етап от войната. Над 35 000 българи загиват под знамената на Червената армия в Югославия, в Унгария. 38 000. Над 35, и този паметник, казвам, който е паметник на Съветската армия, не е вярно, тъй като не е българските войни са се сражавали в рамките на Червената армия. Не е нищо подобно. Там конкретно е написано благодарност за Съветската армия. Ами те са се сражавали от заедно какво, с... От какво точно е освободила тази армия България? Която е била неутрална държава, поддържава дипломатически отношения, уникално в Европа, единствената държава сателит на Германия. Прочитам която поддържа... на историята е друго нещо, но да се бутат е паметници, това е варварски подход. Така ли? Извинявайте. Така е, разбира се. Кой бутна паметниците на Сталин? Кой бутна паметниците на Живков? Кой бутна паметниците на Вълко Червенков? Между другото, по собствена негова инициатива, когато свалят в Съветския съюз Сталин и тръгва кампания по десталинизация, Вълко Червенков си посипва главата с пепел и започва да нарежда всичките му хиляди бюстове и картини в българските учреждения да бъдат махнати. Нали. Така че има кампания и на Ленин паметници, на всички, и Георги Димитров, да, всички можеше. Единственият, който не може в България и за който има голяма защита на сайта на Вестник Дума, близо две години седи да защитим съветския паметник. Това е най-голямата ценност на една партия. Защото аз ще ви кажа какво се случва в България. България не е разделена на леви и на десни. Това е погрешен прочит. България е разделена на прорусия и антирусия като на менталитет. Аз не говоря Русия в буквалния смисъл на думата. Има много българи, които искат България по нещо да прилича на Русия. Твърдата ръка, държавата над всичко, човека на второ място, първо място. Това е менталитета, който столетия е насажна в Русия, който в момента управлява там. Така че не случайно, който да е на власт в Москва, независимо от това дали е Путин, който води някаква битка с леви, с комунисти, нали? Леви и комунисти в България си харесват Путин, въпреки всичко. Защото е руския менталитет. С това нещо ние трябва сами да се преборим, ако искаме да бъдем европейци. Защото няма един показател, няма, и аз предизвикам госпожа Шеренко. Не, аз съм съгласна по отношение да ми каже, на това. Кое е хубавото нещо на Русия, за което ние трябва да наподобяваме? Съгласна съм по отношение на това, че няма леви и десни по отношение на Русия. Има, да, русофоби и русофили. Няма русофоби. Това е измислица на русофилите, за да оправдаят себе си. Добре, няма такова нещо. Няма русофоби, съгласна съм с вас, тъй като отношенията с Русия са много по-дълбоки, много по-вековни. Тук не става въпрос за манипулация, за насаждане на едно или друго, една или друга позиция. Тук става въпрос за традиции, тук става въпрос за менталитет. Ние сме славяни, ние сме православни. Тези връзки са вековни. А вече освобождението на руско-турската освободителна война и това, че Русия ни е освободила от турското робство, това е един стимул за... Да, за... Говориш за съветската армия, вижте, сега не за говорим с езика на 21 век. Ами, тъй като господин Инжев намеси политиката в... Ама разбира се, че има политика във всичко това. Славяни са също... В руско-турската поляци... имало политика, но паметника не е на... И поляците са славяни. Ама знаете ли какво мислят полските славяни за генерал Гурко, който в България? И това е за специфичния прочит на историята, че той е различен. Генерал Гурко за поляците е душител на варшавското въстание, взимал и разстрелвал за заложници, жени и деца. Ако произнесеш думата генерал Гурко в Полша, сигурно ще се случи нещо неприятно. Генерал Гурко за България е един освободител. А за България е герой. София, той. Точно той същия е случай с паметника на Съветската армия. Паметници на Съветската армия може да има навсякъде в Европа, където са загивали съветски войници, но в България, където не е загинал нито един, където българската армия дисциплинирано изпълнила волята на своето правителство да не стреля срещу Съветската армия, червена се е наричала по това време все още, била е неутрална държава, поддържава дипломатически отношения през цялата война. И аз искам да покажа, донесъл съм един, сигурно ще го нарекат фашистски вестник, защото от този период той наистина е прогермански. Само че прогермански още не вестник Зора. Вестник Заря. А, Заря. Вижте сега. Снощи германците превзеха Брюксел и така нататък. Това е 18 май. Коя година? 40-та ли е? Така. Значи това е онази толкова определена като фашистска България. Вижте обаче коя е най-голямата реклама, която съществува в този вестник. Това е голям архив. Вижте коя е най-голямата реклама и какво рекламира. Откровенно, как се сравнява с другите малки реклами? Огромна реклама, в която се канят българските граждани на съветския филм. Четвърти перископ. Мурманск, Кронштадт, Владивосток. И какво така, доказваме така, с това, че отношението към Съветския съюз, цялото време на Втората световна дори война, преди втора, преди... е поддържало дипломатически отношения и е имало много добро отношение спрямо Съветския съюз от самото предприятие. Между другото, посланник Деканозов в Германия изрично похвалва българското правителство за евакуацията на германските граждани, когато Хитлер напада Съветския съюз. И така нататък, ако ви покажете един документ, в който Хитлер, т.е. Сталин някога нарича България нацистка държава, ами и нещо тогава какво против имате този паметник, господин Не е освобождавал от нищо Съветската армия България. Разбирате ли, България не е била окупирана от Германия. Това е един символ. Паметниците не са. Ето тук стигаме до същината на въпроса. Символ, знаете ли на какво е? Сега показвам следващия вестник. Господин Инджи се е подготвил.
обаче много добре. Ама моля ви се, тук става дума. Това за мен не е моята битка. Ама моля ви се, нека да ви кажа. Ето символ на това е работническо дело. Тотално съветизация на България. Погледнете какво става. Първа страница, Съветски конгрес. Втора страница, Съветски конгрес. Трета страница, Съветски конгрес. Четвърта страница, Съветски конгрес. Пета страница, шеста страница. И на седма страница. Това е български вестник в независима България. Може би ще обвините на Таняхо в просъветска пропаганда. Просто ви показвам разликата между фашистка България и комунистическа България. Защото по предложение на Таняхо утре ще се открие този огромен мемориал в Израел. Не дайте да се криете зад еврейски. Добре, защо се ренкова? Защо да се крием? Да, сега за Израел да построят си паметник, каквото искат да си сложат. Искам да кажа, че на израелска земя нито един съветски войник не се е сражавал. Така, че... Моля ви се, това са съвършено различни неща. Не дадете така да говорите. А защо днес го строят? Защо днес го строят, а ние трябва да разрушаваме? Кажете ми. Ние нищо не разрушаваме. Къде е цивилизования подход? Луканов премести петувачката. Взе се по това време решение, което до ден днешен не е изпълнено 93-та година за демонтиране на мавзолея и на паметника на Съветската армия. До ден днешен не е изпълнено това решение. Мавзолея е взривен. Не искаме демонтиране. Не случайно така сме се нарекли демонтиране, за да не ви даваме шанс да ни наричате по всякакъв начин. И между другото, като видите имената в обществения съвет, ще видите там са политолози, професори, художници, артисти, не искам да ги назовавам поименно. Защото ни наричат иначе екстремисти, а руски посланици. Клонили сте, госпожо Жаренкова, на някакъв вид отстъпки, да няма да се взриви, няма да се унищожи, просто ще бъде преместен някъде. Да. Ето има музей на социалистическото изкуство. Ако се премести там, нали за това преди 22 години настъпи 10 ноември, падна Берлинската стена и има демокрация. Общественото мнение би трябвало да е водещо. Господин Инджев каза, че няма достатъчен резонанс в медиите, въпреки че ние днес занимаваме в неделя сутрин хората с един проблем, който по-добре се става, колкото звучава музика да ги занимаваме. В сравнение с вас, госпожо Шеренко, смени жуджета. Зад нас не стои държава. Ние нямаме форуми, нямаме вестници, нямаме големи... Така е, разбира се. Форум е една неправителствена организация, подобна на вашата инициатива. Те са много. Вие имате допълнителни присъдружни организации, които занимават с събиране на средства за паметници, нови паметници. Между другото, на шаба дигнах още един паметник на Ушаков. Един им е малък на един адмирал, сега още един са сложили. Тази кампания продължава. Няма два паметника на Шабо. Има. Нали ние откривахме миналата година кампанията на Ушаков? Няма два паметника. Но госпожа Шеренкова каза пък нещо полезно, може би. Общественото мнение да реши. Да се направи какво? Допитване ли? Референдум ли? Допитване? Кажа... Столичен референдум. Хората в София какво искат? Аз ще ви кажа какъв ще бъде резултата от това? Първо, дали това е проблема на София? Дали това са актуалните въпроси, които трябва да бъдат решавани? Проблем на България. Ние не случайно се занимаваме с тази тематика, защото той е общо национален и той е представителен за този въпрос. Защото смятаме, че тук става дума за символика. Аз искам да се върна към тази тема. Това е символиката на българската преклонена главица. Тази ужасна поговорка, на която ние служим. Защото истинската терминология по отношение на съветската намеса в България е окупация, България е колония. Това никой не го говори в България, това е самата истина. България е съветска колония в продължение на толкова много години. България и днес от Русия е много по-зависима, отколкото от която и да била друга западна страна, дори ако щете от всички заедно. 10:1 е разликата в търговския баланс между България и Русия. Едно вратване на кранчето по линия на руските доставки за горива за България, за природни суровини, би ни поставил на колене, както беше през януари 2009 година. Така че това е голям проблем, особено по отношение на българския, за съжаление, натрапен менталитет, да се уважава силната ръка, която трябва да управлява. И това го каза руският патриарх Кирил на нашия министър-председател, който му целуна ръка. И за мен това беше твърде показателно. Да дойде тук представител на руска духовна власт, макар че всички добре знаят, че тя е много силно зависима от Кремъл, защото получава субсидии и подкрепа за какви ли не проекти, и да каже на българския министър-председател, вие трябва да управлявате България със силна ръка. Това е скандално в демократична България 21 век. И не може 19 век нещата, пред които българите са се прекланяли, правили, не може да говори много за руско-турската война, бъдете сигурни, че имам какво да кажа. Не може с тези категории да се борави в 21 век. Добре, да се опитаме да обобщим някак този разговор. Вашите инициативи ще продължат. Вие обаче ще имате ли някакви контра-акции? Не мисля, че трябва да има контра-акции, тъй като просто казвам, всичко на... това не е актуалният въпрос на България. И по отношение на патриарх Кирил, той беше в България, той говори за много важни неща и призна водещата роля на България в
духовното осъзнаване на Русия. Всички забелязахме, че това беше морковчето, с което да зарадват българските русофили. Той говори за културно-православния код, който е общ и който е дошъл всъщност от България към Русия. Да. И затова не мисля, че една такава близостта с една такава голяма държава е вредна за България. А това, което виждам, това са някакви комплекси, които може би са дълбоко залегнали във всяка малка нация. Мисля, че ние трябва да използваме ползите. Елементарният човешки стремеж към справедливост. Ползите от тази голяма... Заключително изречение от господин Инджев и от госпожа Шаренкова. В центъра на българската столица стои един огромен символ на лъжата. За нещо, което не се е случило, а е с обратен знак. Ние го приемаме, минавайки с наведена главица всеки ден. И аз ще ви кажа те как са решили да го решават този въпрос. Тъй като лично попитах министър-председателя, когато ми се обади на 28 март да ми съобщи точно на мене, приоритетно и чрез моя Бог да разгласа за прекратяване на проекта АЕЦ Белене. Вероятно, мислики, че ще ми затвори устата по този начин, та сега вече е стигнал до там да ме посочва с пръст като враг, пак поименно, в стенограма на Министерски съвет от миналата седмица, защото аз не приех това като комплимент, който трябва да ми затвори устата. Та решили са чрез общината да решават въпроса. Знаете ли как? С конкурс, в който паметника изобщо не се споменава, конкурс за околното пространство. Пространство, т.е. за разкрасяване на цялото и за увековечаване. Ето, даже тук нещо се случи в студиото в резултат на това. Провокация. И знаете ли кой го прави този конкурс? Един прононсиран противник на преместването на паметника, главният архитект на София, за който всички обществени дискусии едва му се сдържа да ни нарича с радост. Ами госпожа Шаренко може да триумфира тогава просто. Ами да. Моля ви се, да? Аз пак казвам, това не е моята битка и искам да кажа нещо. Това е демокрацията, на това са правилата и нормите. Абсолютно логично е решено да бъде поставен въпроса пред общински съвет, да има конкурс, имам да има обсъждане. Само наистина 10 секунди, чакани министър на културата. Да, много важно искам да кажа, че голямо криене пада за договор на България и Русия, подписан от Елцин и Желев 92, ратифициран 93-та най-пет от Руската дума, после от българския парламент. Нищо такова няма. Този договор по никакъв начин не принуждава и не задължава България за Катар. Напротив, България е длъжна да съхранява паметниците и съответно Русия. Да, за паметниците там е казано следната хипотеза. Ако паметника е косница, какъвто този не е, ако паметника е военно гробище, какъвто този не е, да. И ако е културно историческа ценност. Ето, за... може би е такова. Не трябва да се подиграваме с паметта на хората. Зададахме този въпрос на Министерството на културата и официално с изходящ номер ни отговориха, че не е и културно-историческа ценност. Този паметник виси във въздуха, защото той е един позор за България. Благодаря ви за този разговор, Светлана Шаренкова и Иво Инджев. Много бързо се пренасяме сега в бъдещия български Лувър. Това, което беше мечтата, господин Инджев оставя тази книга. Ние така не я показахме, но нямаше време за това. Не съм я взел заради това. Течна дружба, да, не е вечна дружба.